Уважаеми приятели на господари.com, здравейте! В този летен период на годината българските футболни клубове се подготвят за новия сезон и правят своите трансфери. Изходящи и входящи. Топ 5 с Дани и Данчо ще си говорим за трансфери, за най-успешните родни трансфери. Адаш, ти от кога не си спомняш да сме направили успешен трансфер на български футболист? Значи, наистина имаше едно време, когато имахме български футболисти успешни в чужбина, ние сме подобрали точно такива петима в нашата класация, макар че може да вкараме и още, но според мен тези петимата са най-ярки. А ние в последните години във вътрешното първенство правиме входящи трансфери на небългарски футболисти. Да, много. Там са много силни. Там сме майстор, много силни. От майстора нагоре. Започваме с петата позиция, а тя е за едно много добре познато име. Номер 5 в нашата класация е Стилян Петров. Виждате го отзад на екрана. Голяма фигура. Селтик, Астън Вила, Монтана. Нека да кажем 29 юли 1999 година. Това е датата, на която почва изключителната чуждестранна кариера на Стилян Петров. Това е човек, който е имал огромно влияние, трябва да ви кажем, в съвлеканата на Астън Вила, в целия клуб. Феновете го обожават, обичат го и в Селтик по същия начин. 2,9 милиона паунда е трансферната сума, за която Стилян Петров отива в Селтик, бързо се налага в състава и става един от най-големите любимци на феновете на Селтик. Първо в Селтик имаме 228 мача, след това в Астън Вила съм си записал 185 мача има Стилян Петров, като в Астън Вила дори е капитан. 7 години в Селтик, 4 титли на Шотландия, 2 пъти купата и 2 пъти купата на лигата. На страната играе финал за купата на УЕФА, загубен от Порто през 2003 огромен, година. Огромен. И да кажем още нещо, неговата история не е само история за футбола, за спорт. Това е история за живот. Защото няма как да не си спомняме болестта, която го споходи него. В Астън Вила. Да. Той отива 2006 в Астън Вила, 2012 е диагностициран с левкемия. Да. Огромна борба. Точно това щях да кажа, че 2012, уважаеми приятели, разбрахме наистина какво означава Стилян Петров и за Селтик, и за Астън Вила, и за европейския футбол. Сега обикновено вкарваме някакви базици, шеги, обаче в случая трябва да покажем един истински мъж, спортист, човек, който е пример за подражание. Който проведе успешно битката на живота си. Да, голям е Стилян Петров. Голям, искам да ти покажа, обаче нещо много голямо от него също. Гледай сега. Това е вратаря на Дарби Каунти, който се опитва да изчисти. И топката го пада Стилян. Хоп, гледай, от центъра. С левия крак, без забавяне. Стан. Вратаря на Дарби Каунти с кеф изгледа как топката влиза в неговата врата. Да, от халите му е вкарана. От халите, да. От халите. Почваш футболните лав. Не може само пред... Няма къде да ги чуеш пред парламента. Едно време се чуваха пред банята, но пред парламента няма как да ги знаеш. От парламент съм тук при тебе. От тук парламент и така. Четвъртата позиция в днешния топ 5 на най-успешните български трансфери е за главния виновник за онова лудо американско лято. Номер 4 е Милко Садинов. Като умишлено, Адаш, не съм сложил кадри от сегашните му интервюта, защото според мен има Емил Костадинов две лица. Сега, докато подкрепя Боя Михайлов и Емил Костадинов като футболист, и на второто аз лично се радвам, когато е бил футболист. Не може да пропуснеш тази тема, но аз я спирам до тука. Блестяща футболна кариера на Емил Костадинов. Не случайно го слагаме в нашата класация. Продаден от ЦСКА в Порто през 1990 година. На Естадио до Драгало Костадинов, известен в Португалия, тогава му лепват прякора Кошта, печели два пъти титлата, два пъти купата и играе полуфинал в Шампионска лига, тогава се казваше Купата на европейските шампиони. Той в Байер Мюнхен е играл. И в Байер Мюнхен е играл. Той е първия българин, Адаш, отбелязвал гол в финал на Европа, в европейски финал, точно с екипа на Байер Мюнхен. През 1996 тогава баварците печелят Купата на УЕФА. И е шил мрежите на бразилци, италианци, швейцарци и какви ли още не. Но колкото и гола да е вкарал в Байерн, в Порто, един остава за нас, българите. Гола, който му донася пряко екзекутора на петлите. Дай да го пуснем този гол. Уникален. Гледали сме го сигурно милион пъти, да. Но още веднъж да го видим.
Онази незабравима нощ, ноемврийска нощ, 1993. И да видят хората, че всичко е въпрос на няколко сантиметра. Петлите вечер чакаха да се качат на самолет. Чакат, обаче не става. Не са питали за Съединените американски щати. Не са питали бата Емо. Тук е трябва да отдадем заслуженото на Дясно. Това златно българско поколение. Феноменалният пас на Любослав Пенев. И Коща. Хоп. Земята. Разплака цяла Франция. Земята. Насред Париж. Страхотен насред Париж, разбира се. 93-та година. Колкото и да се молеха и да дигаха ръце, колкото и да не им се вярваше. Те не знаят къде се намират. Те не знаят въобще къде се намират. Нашите отидоха на световното в Щатите, постигнаха най-големи успех в историята на български футбол. И с още едно нещо беше известен Емил Костадинов. Нямаше човек в Европа, който влезе ли нападател в наказателното поле, така да пада. Царя на лястовичките. Значи сигурно 50% от дуспите не бяха истински дуспи, но Коща така го правеше, че съдиите просто нямаше как да не отсъдят дуспи. Човек, извинявай, просто от такъв ъгъл не гледаме телевизия. Просто това е невъзможен гол. Ти това е да го пробваш 2000 пъти на малки вратички. Не можеш. Никога. Феноменален Емил Костадинов. Третото място, Дани. Третото място ми не мога да сетя, защото ти ми каза моето. Да, телефона, кой беше? Виждате ли каква мъка ми е всяка рубрика? Сетих. Трето място за още един велики играч от САЩ 94. Кой е той? Краси Бълков. Красимир Бълков, магическия халф на националния отбор и на Штутгарт. Много интересна, между другото, историята за първия му трансфер през далечната 1990 година в Спортинг Лисабон. Етър са тръгнали да стават шампиони в България. Всичко се развива Етър преди Коледа. Етър, Велико Търново, феноменално поколение. Бончо Генчев, Илян Киряков, Красимир Бълков, феноменален състав. Треньор, разбира се, е генерала. Илян Киряков. Не знам кой е Илян Киряков. Георги Василев, Гочето е треньор на този отбор. И зимата пристига оферта от Спортинг Лисабон. Най-логичното е Етър да не продава Красимир Бълков, за да стане шампион. Тогавашният обаче президент, най-успешният в историята на Виолетовите, Тодор Кръстев, решава точно обратното. Краси Бълков срещу сумата от 850 000 долара отива в Спортинг Лисабон. Така започва легендата. На уния пари. На уния пари. 850 като сега за 80 милиона. За 4 сезона печели купата, суперкупата на Португалия и става футболист номер 1 на местното първенство според авторитетния Абола. Да. Защо тогава да те кажа? 95-та година. Айде да те видя какво знае за Штутгарт. Айде да кажа, ти кажа, ме ти мисля, че аз те знам. Кажи. Знам, че е бил най-скъп платен футболист в Бундеслигата с 6 милиона дойчмарки заплата. Ти представи, на уния пари. Ставаш ли си сега младите, които ни гледат, викат, какво е това марка? Да, е, какво е марка? Валутата на Германия едно време, аз ги помня. Така е, това са между другото кадри от неговия бенефис. Едно Штутгарт казва, че такова събитие след това не е организирано. Той човек е също много уважаван, много успешен. И да кажем също, че в течение на времето се развива, толкова се развива, че струва 70 милиона пълно време, които но ние пари не са сега ще може би 200. Знаеш ли, че той става и трансфер, най-добрият трансфер в историята на Штутгарт? Затова е избран Краси Бълков. А знаеш ли, че има оферти от Барселона и Байерн към Краси Бълков и той остава верен до края на кариерата си на Штутгарт. Знам, че ще казваш, че за 6 милиона марки ти ще останеш верен на Штутгарт. Естествено, ще остана верен за толкова пари. Най-скъпо платение в Бундеслигата. Краси Бълков. Купа, суперкупа на Германия, финалист в КНК и завършва кариерата. Така, обаче знаеш ли, коя е най-известната радост, в която е замесен и Краси Бълков? Мисля, че се досещам. Аз така показах преди малко. Айде да видим. Показах преди малко, да. Тогава. Пиеме мексиканците на дуспи, Дан Чулечков, след малко всички ще се вкупчат, ще скочат върху него, мексиканците си отиват вкъщи, България продължава напред, а Елян Кираков решава да поздрави по по-особен начин Краси Бълков за невероятната ни победа. Да не бръвчат на това Бърканичко. Светло Бърканичко. От Плевен. От Плевен. Ти така ли се радваш като вкажеш? Да, задължително. Няма да игра с теб. Ще дойдеш, ще видиш. Не. За топ 5, като говорим, първите двама са две също легенди на футбола българския. На второ място слагаме Димитър Вербатов.
Димитър Бербатов, малко да разнообразиме САЩ 9-4, САЩ 9-4, но и Димитър Бербатов направи наистина бляскава кариера, къде ли не, в цяла Европа и игра в част от най-големите европейски клубове. Включително в моя любим Манчестър Юнайтед. Заради него съм гледал мачове на Фулам, заради него съм гледал мачове на Тотнам. Изключителен футболист. Голмайстор номер 1 за всички времена на националния отбор. Първият му договор за излизането му в чужбина е на 1 януари 2001 година с Байер Леверкузен, където също постигна много. Игра финал да, в Шампионска лига срещу великия Реал Мадрид. И въпреки това, Байер Леверкузен се представи изключително добре в този финал. Спомням се, да, и се става тогава, но няма да говорим за Леверкузен. Да кажем за Бербатов, все пак този човек е страшен хищник. Голджия. В пълния смисъл на думата, като... Много хора го критикуват за това, че казвате мързелив, но аз не съм съгласен с това. Но пък гениален. Гениално от някои докосвания да. На Димитър Бербатов лъхаше гениалност. Не случайно става, разбира се, и човек, който вкара 20 гола във Висшата лига и става голмайстор заедно с Карл Стенс. Втори в нашата класация, закупен през пролета на 2006, закупен от Тотнам за сумата от 15 милиона и 700 хиляди паунда. С Тотнам печери Карлинг Къп, а трансфера му в Манчестър Юнайтед стана буквално секунди преди затварянето на трансферния прозорец. 2008 година става най-скъпия трансфер в Манчестър Юнайтед с 31 милиона паунда. Страшен, страшен футболист. Но връщам се на това, аз просто искам да ти го кажа, защото тогава много емоционално го приехме, много бях разочарован. Но казват, че не бил дал достатъчно на тренировки и въобще за отбора. Но тогава става голмайстор на Висшата лига. Той изриви обществеността и с отказа си да играе за националния отбор 2010 година. Бях на една контрола с Полша във Варшава, след което Митко Бербатов обяви, че се отказва. Негово решение няма да го коментираме, много хора останаха обидени, но това не отне от величието и класата на Димитър Бербатов. И на първо място кой? Да не си сложил Благо или Валери? Чакай само с първо място за Бербатов, само да ти кажа нещо, че съм извадил една статистика интересна. 497 мача има, 205 гола, 44 асистенции. Това е много добра статистика. Трябва да кажем също, че има и заложби други. Този човек рисува много добре, може да видите неговите социални мрежи. Чудесно играе като кръстника. Точно така, да. И показа как се спира топката, ако лети на високо и въобще... Гледали се. Ювелирно изпълнение. Ти от рубрика на рубрика си невероятно подготвен. Аз скоро ще ме срам да участвам с теб в едно студио. Айде да ти кажа, че е веган вече. Веган е така. А първи кой е в нашата класация? Един човек, който не е веган. Според мен не е веган. Не може да слушаш така да си веган. Единственият носител – българин на златната топка. Христо Стоичков е човек, който от него знам така цветущи изрази. Много хубави. Сега няма да ги казвам, че майка ми ме гледа, но за мамата там, за лелята... Еталон за успех обаче в футбола. Шегувам се. Знам. Това е човек от ранга на Меси и Роналдото на това време. Обичат го, обожават го в Барселона. Даже сега наскоро само... Знам, че ще кажеш някакви неща, които си подготвил, но наскоро четох, че в клубния стадион на Барселона, въобще в града, е направил страшна опашка и задръстване заради това, че си е представил книгата на испански. Точно така. Мой приятел даже е бил и каза, че такова нещо не е виждал. Съвсем сериозно. Аз четох новина. А съвсем скоро, мисля, че април месец, го избраха в топ 3 за най-успешните трансфери в историята на Барселона. 3 май 1990 година. Това е датата, на която започва славната чуждестранна кариера на Христо Стоичков. Тогава той подписва договор с Барселона. Само че, на мен ми се струва пък и покойното величие Йохан Кройф, тогавашен треньор на каталунците, признава, че всичко е започнало година по-рано. Два полуфинала между Барселона и ЦСКА в купата на национални, в турнира за купата на национални купи. Христо Стоичков бележи в двата матча, и в София, и в Испания. Може би ето с този гол той убеждава Йохан Кройф, че заслужава мястото си в Барселона. Това е матча в Барселона. Загубен от ЦСКА с 2 на 4. Първия полуфинал. Гледай за какво става дума. Какво прави Христо Стоичков? Да, спомням си гол, сетих се. Това е един от головете, които убеждават Йохан Кройф, може би, че Христо Стоичков е точният човек. Кажи ми какви топки трябва да имаш да го вкараш. Това нещо по този начин. На Камп Ноу, като гост на Барселона в полуфинал. И сегашните футболисти затова не играят в Барселона, сегашните български футболисти. Те нямат въобще характер. Гледай. С едно. Хоп, гонията. 4 милиона и половина долара. Тогава плаща Барселона, за да има в състава си Христо Стоичков, 5 титли на Испания. Един път носител на купата на краля, 4 пъти
на Суперкупата на Испания и един феноменален миг за Барселона. Онзи гол на Куман срещу Сампдория и Купата на европейските шампиони с Христо Стоичков и един загубен финал срещу Милан под категоричен начин с 0 на 4. Не случайно спечели златната топка. 1994 след това лудо американско лято. 473 мача, 226 гола в кариерата. Да. Някой от хитовете на Христо Стоичков. Имаме ли? Айсо 20 трейн, дрън. Дока някъде го хвана, го пребие, и това е. Това стане. А то бива, бива толкова просто тия пани, чак толкова. Чак толкова не бива. For me is very important perform the team. Play good football. Sometimes lose, sometimes win. But I'm like people's the good compromise, the good heart and the belief. Because every day is very important. Бива, бива, ама толкова не бива. Айнцо, цвайнцо, драйнцо, дрън. То човек знае друг език. Езика на спорта, езика на футбол. За кого да говори чужди езици? Другата рубрика, какво си ни приготвил? Защото ти вече пишеш сценария, пак ли български футбол? Аз те предлагам да разнообразим малко и спортовете, ако нямаш нищо против, да помислим. Ако искате хората да пишат коментарите... Пишете във вашите коментари, аз в спортовете не съм силен, затова няма да участвам. Ще се срещнете само с Дани Йорданов. Едно от двете дъта. Не, участваш и ти участваш, и двете дъта участват. Пак си много добре подготвен. Да.